сърцето на Родопите, където вековни дъбове шепнат древни заклинания и мъглите крият неразказани тайни, се роди Руфинка. Тя не беше просто девойка, а въплъщение на планинската душа. Ефирна, чиста, с коси изтъкани от лунни лъчи и очи дълбоки като скрити езера. Нейната красота беше като светъл амулет, носещ както благословия, така и проклятие. Един ден от бездната на човешката алчност и мрачно желание се надигна сянка. Тя не беше от плът и кръв, а събрана от зависта и потисничеството, преследващи всяка искра свобода. Тази сянка, под формата на безлики гонители, пожела да погълне светлината на Руфинка, да я окове в свят на мрачно подчинение, но в нейните вени течеше кръвта на планината, духът на вековни скали. Руфинка бягаше не просто от хора, а от самата същност на мрака. Всяка стъпка беше молитва, всеки дъх обет към свободата. Планината, нейната майка и закрилница, стоеше зад нея. Но дори тя не можеше да я спаси от избора, който й предстоеше. Достигайки края на света, на ръба на бездна, Руфинка погледна назад към настъпващите сенки. Там, където други биха се пречупили, тя намери своята сила. Вместо да се предаде на мрака, тя избра вечността. Един скок. Не към смърт, а към преображение. Тялото й се разтвори в светлина и вода. Потече от скалите, раждайки река Руфите. От този ден нататък, нейният дух тече през планините, вечен поток, шепнещ за несломимия български дух, за честта и свободата, превърнали се в безсмъртна легенда.